Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни събираш отново на вечерна молитва. Алилуя! Знаеме от опит, вярваме, Господи, че Ти си посред нас. Ето, преди малко се молихме за Деси, усетихме Твоето помазание на двора. Ти си тука, Господи, преди всичко в Божия дом. И затова Те молим и да ни докоснеш, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни очистиш от всякаква нечистота на ума, сърцето, душата, духа и да ни представиш чисти пред нашия Небесен Отец. Молим Те, Господи, поръци ни Твоята кръв и очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всеки порок. Молим Те, Господи Исусе, смири се над нас, каквото се грешихме през изминалата седмица. Прости ни, Господи, каквото се грешаваме и на събранията. Прости ни, защото не си даваме сметка пред кого стоим. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Молим Ти за тежко болните. Молим Ти за тази жена Виолета, която се е обадила на брат Христо. Не знаеме нуждата й. Тя се притеснява. Да се молим и за нея и за нейния син. Молим Ти за Виолета, племеничката на брат Иван, вразумия, докара е до спасително покаяние, да не погубят душите си заради богатства, заради слава, заради суетата в този свят. Слава да бъде на името Ти, пази ни нас, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Но да следваме тесния път, да минем през тесната вратичка, защото мнозина ще искат да влезнат през тая врата и няма да могат, защото света, сатана, греха ги отклонил от тесния път и те върват в широкия път към погибел. Молим Те за всички наши брати и сестри, за всички Твои чада, от всички вероизповедания християнски, давай ни истината и помогни всички да достигнем до пълната и чиста истина на Христовото Евангелие. От всякакви заблуди, лъжи и измами, на лъже учители, лъже пророци, антихристи, атеисти, лъже пророци, комунисти, седесари, какви ще кадесари, молим Те да очисти църквата от всяка заблуда. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни и дай Твоята благодат в това събрание да действа с сила, с мир и с благословение за всички, които присъстват на това събрание. Никой, който е прекрачил прага на този молитвен дом, да не си отиде същия, но да си отиде с Твоята благодат и да я занесем по домовете си, които имат нужда от изцеление, докосни ги, изцели ги, които имат нужда от утешение, утеши ги, Господи, които имат от насърчение, насърчи ги, които имат нужда от изобличение, изобличи ги, Господи. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти и ми свята Тройце, един Бог в три лица, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Значи за утешението, за изцелението, за всички други неща, един мъж полива зелена морала. Господ, че ни пораси с благодат, от угодно му е да викаме за тия неща. Когато говориш за антихристи, лъжехристи, там разни, чувам част от стиха, не давайте място на дявола. И след това един час един друг стих, който каза и лукавия не се докосва до него, това е първо Йоанново некъде, ама не помня другата част, пак, за да лукавия не се докосва, когато нещо ние не даваме място на дявола, като даваме място на дявола, та идват и ни като кучета ни ръфват. Добре, кажете една песен. 5, 4, 6. Велики Боже, надявам се всички да знаят. Велики Боже, гледам световете, създадени от Твоята ръка. Кога се взирам Твоите творения, що с мъдрост управлява всякога, тогава с Твоя и свикам Божия мой.
Хлебаш бред, общуд на светлина. Тога с восторг излива Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тога с восторг излива Боже мой, велик си ти. Аллилуйя, самого
чрез Исуса, Той го видел мене всяко брат. И нарви сърцето ми, Той Алилуя ще звучи, кръвта Христова ме лови, Алилуя ме Той спаси. Моя глас не спира да те хвали, Алилуя, пей сърце душа, Алилуя, нов живот живея, с Духа свят на Господа Христа. Винаги сърцето ми, Той Алилуя ще звучи, кръвта Христова ме лови, Алилуя ме Той спаси. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце, забрал съм номер, кой беше. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце и ищем на нему с простота. Спасителю Христе, когато сонья страшно, светлне грехове, властям Твоя Спасителю Христе, от рак страшна тъмнина, ноги сами дойде, избави моя душа, Спасителю Христе. Погибал без знака ноги, на крест за мен умрял, и за грехами заплати. Спасителю Христе, Спасителю Христе, мен чудна радост дал си ти, но иска мое сърце за теда чуя. Спасителю Христе, четири Ого чудна благода, спасителна за мене,
4-9-1. 4-9-1, Божий житейски. Овите житейски нямля, Пане, ши, пътя ти, кога покриват облаци, спомнен всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко пак към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа не ти, или земна грижа няма те смути, милостите Божи спомни си тогас, и ще го възправиш ти върху зичас. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, стисне за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще знати, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай духа, паметта си милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Попяхме, да не се увличаме много, че някои сестри казват, после много закъсняваме, а не трябва да закъсняваме. Ще разгледаме отделно личбите, а повярвайте, ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Говорихме миналия път за бесовете. Сега ще говорим за новите езици. Ще хващат змии, ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. Тия личби ще разгледаме, защото има недоразумение, има хора, които ги отвърлят. Други казват, че не ги е имало Библията, па гърци би ги записали тия стихове от 9 до 20 стих. Ние обаче сме ги опитали на практика, че тия личби действат. Не говорихме за бесовете се покоряват, бесовете знаят, бесовете вярват, защото слушах сега една проповед вчера и онзи ден. Най-важно е вярата. Важно е вярата, бесовете вярват, дяволите вярват. Дяволите вярват всичко, което е писано тук в Библията. Ама само с вяра не може да стане. Значи трябва да има и смирение, трябва да има и любов, защото без любов нищо не може да се получи. Също така ще прочита тук от една неканонична книга Варух. Пророк Варух, той е бил писара на Еремия.
Ако беше ходил по Божия път, щеше да живееш мирно до века. Познай, де се намира мъдростта, де силата, де знанието, де заедно с това да узнаеш. Та, заедно с това да узнаеш, де се намира дългоденствието и животът. Де се намира светлината на очите и мирът. Кой е намерил нейното място и кой е влязал в нейната съкровищница. Де са князете на народите и уния, които владееха над зверовете земни, които се забавляваха с птици небесни, събираха сребро и злато, на които се надяват людите и чието имоти край нямат. Де са уния, които се занимават с сребърни изделия и чието изделия брой нямат. Те изчезнаха и слязоха в ада. И вместо тях се други издигнаха. По-сетнешните видяха светлината и живяха на земята по пътя на мъдростта, но пътя на мъдростта не познаха. Не разбраха пътеките й и техните синове я не достигнаха. Те бяха далеч от нейния път и не се чуваше за нея в Ханаан, нито я виждаха в Теман. Синовете на Агар дират земно знание, също и търговците от Мера и Теман, и баснословците, запомнете тая дума, баснословците и следовачите на знанието по пътя на премедростта не познаха и не забелязаха нейните пътеки. О, Израилю, колко е голям Божият дом и колко е пространно мястото на неговото владение. Голям е той и няма край, висок е и неизмерим. Там отначало имаше прочути и сполини, твърде големи, изкусни във война. Но не тях избра Бог. И не тя му откри пътя на премъдростта, а те загинаха за това, че нямаха мъдрост. Загинаха от своето безумие. Кой закачи на небето и я взе и я свали от облаците? Кой премина морето и я намери? И кой ще донесе нея по-добрата от чисто злато? Никой не знае пътя й, ни помисля за пътеките й. Но знаещият всичко я знае. Той откри със своя разум. Оня, който направи земята за вечни времена и изпълни четириноги животни, който праща светлината и тя иде, повика я и тя го послуша. Стрепет и звездите блестяха на стражите си и се зарадбаха. Той ги повика и те казаха, ето ни, и заблестяха от радост пред своя Творец. Този е нашия Бог и никой друг не ще се сравни с Него. Той намери всички пътища на премъдростта и я подари на своя раб Якова и на своя възлюбен Израиля. След това той се яви на земята и живя между людите. Ето книгата на Божиите заповеди и закона, който пребъдва вечно. Всеки, който се придържа о нея, ще живее, а които я оставят, ще умрат. Дерзайте, деца, и викайте към Бога, защото за вас ще си спомни оня, който ви направи това, каквато беше вашата решителност да се отдалечите от Бога. Увеличете я десетократно, да се обърнете и го подирите, защото оня, който ви направи тия бедствия, ще направи върху ви вечно веселие и спасение. Клети са ония, които ви оскърбяват и се радваха на вашето падане. Амин. Една книга, която е решено, че е неканонична и протестантите се я махнали, но в Синодалната книга я има. Пророк Варух. Не. Пророк Варух.
пророк Варух е бил писал на писар на Еремия. Той е Еремия диктувал, Варух е писал, но има и от него такава книга. Ние обаче ще говорим днес за дарбата говорене на нови езици. Нещо, което се отбягва от някои евангелски църкви, от православната църква, даже от католическите църкви. Когато убиваха дякон Стефан, той се обърна към своите убийци, книжниците и фарисеите и ги нарече: О, необрезани по сърца, книжници и фарисеи, вие, които винаги се противите на Святия Дух. Трябва да кажем, че днеска, 21 век, книжници и фарисеи се противят на Святия Дух. Не простия народ, не хората, които не знаят. Книжниците, фарисеите, които пишат такива дебели книги, се противят на Святия Дух. И затова ние трябва да говорим за тия личби, защото Исус е казал, че тия личби ще ни придружават. Ще ни, разбира се, изопачават се нещата. И затова ние трябва да говорим това, което е и което трябва да бъде. Вие знаете, че тук стана един скандал с Куршумов за водното кръщение. Сега обаче Бог ни открива, че 1968 година на Национален събор на Божиите църкви, където са присъствали всички епископи от цяла България, е взето решение да се отмени повторното кръщение. Чувате ли ми добре? Запомнете го това. 68 година. И да се признае първото кръщение, както е в решенията на Вселенските събори. Има решение на Вселенските събори, където е писано и казват: проклет он е, който проповядва повторно кръщене. Не може да се кръщават по два пъти и по три пъти. Но това е 1968 година. Но след 4 години, 1972 година, един от пастирите на Божия църква, Деян Босков, аз си го спомням, той беше болен от рак, го интернират и нареждат. Кой нарежда, сещате се, Държавна сигурност, да се започне повторното кръщене. Първо, 1957 година, Държавна сигурност забранява да се кръщават деца и преследва пастирите, свещениците, интернират свещеници да не се кръщават деца. Има специално решение на Централния комитет на партията, решение А, забрави го 344 или беше, или 433, 344 мисля, в което се описва нали, изобличаването на ония човеци, на ония свещеници, пастири, които кръщават деца, които изобщо кръщават, за да се махне и се измисли друго кръщене. Кръщене в съвета, там отиват, събират се и там някой комунист го му дава името, някакво име на детето. Затова казвам ви тия неща, за да знаете истината. Но методистката и конгрешанската църква, които другите църкви ги хулят и ги ругаят, те обаче взимат решение да не се признава друго кръщене, освен едно единствено кръщене, което може да бъде кръстено с потопяване, с поръсване, с какво още нещо имаше, още една дума не си спомням, да се признават тия кръщенета на малки деца. И когато детето порасне, то трябва да стане в църквата и да свидетелства и да заяви, че то е съгласно и благодари на родителите, че са го кръстили. И благодари на родителите, че са го кръстили. Това нещо продължава в тия църкви. И затова тая война да не се кръщават деца не от Бога. Тая война е от Държавна сигурност. Чуйте ми и ми разберете. И тая война, втори път да се кръщават децата или хората, също от Държавна сигурност.
за да се наруши Картагенския събор и хората да попаднат под проклятие. И уния, аз също съм кръщаван втори път. Отричам се от второто кръщане. Приемам си първото кръщане. Това, което ме е кръщил свещеник еди кой си в, на улица, коя беше там в Подуин. В Света Богородица съм. Това е, аз се молих на Бога, Бог ми сега, това е законното ти кръщане. Това е законното кръщане. Тие неща ще ги говорим и ще ги говорим тук, за да разберете, да не се отклонявате, защото без да се усетите, ще попаднете под проклятие, почвате да се карате като куршумов тук. Мен попа като ме е кръщал, ми е отрезал пръстето на крака. Това е лъжа. Това е лъжа. Никакво пръсте не ме е отрезал. Нали, свещениците режат от ноката на кръчето, от ноката на пръстчето мъничко, за да с това благославят краката му, благославят ръцете му, благославят главата му, режат от косичката малко и всичко това. Имат си ритуал някакъв там при кръщането. Затова запомнете тия неща и затова от друга страна пък води се война за духовното кръщение и кръщението със Святия Дух. Слушах една проповед на един проповедник от Баптистската църква, пастир Иван Вълков, но негов проповедник, се подиграва с духовното кръщение. Подиграва се и казва, че това са негови думи, цитирам го, на планетата живеят около 600 милиона християни, които говорят на нови езици и всички те са кръстени с нечисти духове. Вие вярвате ли? И какво да кажа за този човек? Защо? Защото казва на Петдесетница, когато са говорили на непознати езици, езиците са били разбираеми. Нали? Защото казват, ние, които сме от Кападокия, от Фригия, от къде беха други места, от Понт и така нататък, как така чуваме тия човеци да говорят на нашия език? А щом езиците са неразбираеми, те не са от Бога, те са от дявола. Това го казва той, пастир ли е, какъв е, не знам. А сега ние ще видим какво казва по този въпрос апостол Павел. Дали трябва да върна? Щом са разбираеми, може да е кръщането, но това не е нужно вече, щом е написано Библията край. Не има нужда от духовно кръщение. Имаме си Библията и като си имаме Библията, знаеш ли какво ставаме? Книжници. Имаме си Библията и ставаме книжници. А тая Библия трябва да се изпълнява. А в тая Библия пише, едни да говорят езици, други да пророкуват, други имат дарби за лечение, други имат дарба мъдрост, други дарба знание и така нататък. И всичко това трябва да се прилага на практика, не само да се чете, а то трябва да се прилага на практика. Това се иска от нас. Имаме си завършен вид на Библията и тогава няма нужда от дарби. Ама аз казвам, има нужда. Брат Пламен във Франция отишъл в една църква и те му казали за непознатите езици. И той пастир гърми и казва, щом никой не разбира това, което некой говори на непознат език, това не е от Бога. Това не е от Бога. А вижте какво казва апостол Павел. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога, понеже никой не го разбира, а духом говори тайно. Никой не го разбира. А той и онак казва, че щом никой не го разбира, той отдявал. На апостол Павел ли да вярвам или на тоя баптист? Разбирате ли какво става? Разбирате ли къде отиват хората? И поне се закоравяват и се закоравяват, ние обаче трябва да говорим истината. И затова се налага да поговорим за това кръщение със Святия Дух. Наистина, то стана на Петдесетница. Но преди да стане,
Господ Исус Христос се е предупреждавал. Преди да дойде Исус, пророк Йоел е предупреждавал. Освен това, пророк Исаия е предупреждавал с други, за друг език и с мънкащи устни ще говори на този народ, че това ще дойде. И така, тук ще прочетем някои цитати, няма да ставате от Словото Божие. Брат Пламен, започнах да ви разказвам, във Франция казали пастири, когато ги попитал тия за 2 Коринтяните 12, 13, 14 глава, пастир казал, след написване на Библията, тия нали, глави от Библията вече, те са излишни и те не са нужди. Ми имаме си Библия и не ме нужди. Памен казал, добре тогава, дайте една ножица и да ги отрежем от Библията, щом не са нужди. Щом не са нужни, нужни ли са? Ме нужни са, разбира се. Нека да разгледаме твърденията на съвременните свещенослужители, които подобно на книжниците и фарисеите, които дякон Стефан ги нарече твърдоглавци, вие винаги се противите на Святия Дух, които учат да не вярваме на пророчески сънища, на видения, на личби, на чудеса, на Святия Дух, едно от което е говорено на непознати езици. Господ Исус предупреди учениците си, който вярва в мене и из неговата отрова, както е речено в писанието, ще потекат реки от жива вода. Това каза за духа, който щяха да приемат вярващите в него, защото Дух Свети още не бе даден, понеже Исус още не бе прославен. И аз ще помоля Отца и ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас вовеки Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава, а вие го познавате, защото Той с вас пребъдва и във вас ще бъде. Не само света, но и много от евангелските пастири не могат да го приемат и те спорят с мен и казват: ти искаш да раздели Светата Тройца на парчета. Щом некъде е Бог Отец, там е Исус, там е и Святия Дух. Щом некъде е Исус, там е и Бог Отец, там е и Святия Дух. Щом некъде е Святия Дух, там е и Бог Отец, там е и Святия Дух. А тук какво казва Исус? Святия Дух какво? Не беше даден. Нямаше го Святия Дух. Святия Дух не беше даден. Той дойде после. Кога дойде? Кога дойде Святия Дух? Ами на Петдесетница. Стойте, ще се изпълните със сила. Макар и да вярват тия хора, в действителност те не са повярвали. Затова Марко казва, а повярвалите ще ги придружават тия личби. С името ми ще говорят на нови езици, изгонват бесове. Те вярват в Бога. Те вярват в Исус, вярват, че има свят, но не са повярвали. Не са повярвали, че те, в техния живот, те може да изгонят бесове, те може да говорят на нови езици, те може да изпият нещо смъртоносно. Не са го повярвали. А ние сме вярват. А и бесовете вярват, дяволите също вярват. Дяволите знаят, че има Бог, има Исус. Исуса знае и Павла познавам, даже познават и Павел. Вие кои сте? Вие кои сте? И като скочи върху тех, прояви такава сила, че изпокъсани и ранени те избягаха. И така, тия проповедници, които проповядват, че един път Святия Дух е слезнал на Петдесетница в Йерусалим и край, повече той не е слизал и повече не е имало изяви на кръщение Святия Дух. Истина ли това? Истина ли е? Не е истина, бе, брати. Това не е верно твърдението на този пастир. Защо? Защото дома на Корнили какво става? Това е след 50. В Самария какво стана? В Самария. Апостолите Петър и Йоан полагаха ръце и Святия Дух слизаше. Дома на Корнили апостол Петър говори
Той е определение от Бога съдя на живи и мъртви, и който не го слушайте. И който не слуша, той е пророк, от него Бог ще дири сметка. И когато апостол Петър говореше, Святия Дух слезна в дома на Корнелий, и те заговориха на нови езици, почнаха да величаят Бога. И апостол Петър казва: кой може да възпре да се кръстат във вода? Тия, които приеха Святия Дух, както и ние. Така че не е един път слезнал, той е слезнал на земята Святия Дух, но въпросът е кой го приема, кой го е приел. Кой го приеме, приема го, кой не иска да го приеме, не става. Защото ги слушаха да говорят на разни езици и да величаят Бога. И така, Деяния на апостолите 10 глава, Деяния на апостолите 8 глава. Има две книги, едната се казва Вестители на истината, от много известни евангелски проповедници, а другата книга е учебник по мисионерство на православно издание, на православната църква, по който учат може би Духовната академия и богословски факултети. И в тия книги е записано, така учебника по мисионерство, е записано, че апостолите на Петдесетница, никой от апостолите не е говорил на непознати езици. Така е записано. И така го проповядват. Те са говорили на познати езици, а на непознати. Ама апостол Павел казва, че когато някой говори на език, той говори на непознати езици. На непознати. И така може да говори и на познати, може и на непознати. И на непознати. И така, в тия книги издателство, Библейско дружество ги издава, там са записани, между другото, че когато някои се молели за кръщение със Святия Дух, тия хора изпадали в транс, в екстаз, в транс, изпадали и почнали да бръщолеват някакви езици. Тия книги са написани от професори по богословие, от много големи познавачи на Библията. Много големи познавачи. И аз ги питам тия професори, некои от тях някога изпадал ли е в транс, изпадал ли е в такова състояние, изпадал ли е за да го говори, за да го говори. И всички те искат да излезнат като специалисти по говоренето на дарбата, говорене на чужди езици. Не могат, не могат, защото те не говорят. Представете си, аз го казах долу в дружба. Представете си един български учен, който парадира и иска да се представи като специалист по китайска филология, по китайски език. Той има претенции, че е специалист по китайски език, обаче не може да каже една китайска дума. Може ли той да бъде специалист? Не може да бъде. Може да е професор, може да е завършил Кембридж, може да е завършил където и ще да е. Но щом не може да каже една дума на китайски, той не може да дава мнение за китайски език. Той трябва да си мълчи. А те искат да говорят, искат да знаят. Ние знаем, че тия езици не са от Бога. 600 милиона християни по света говорят на разни езици, имат тия дарби, имат тълкования, видения, приемат кръщение Святия Дух, но професорите, пастирите, учителите, не, това не е от Бога. Докле Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни, дойде в Ефес и като намери там някои ученици, каза им: като повярвахте, приехте ли света го духа? А те му отговориха: нито сме и чули да има Дух Свети. Той им рече: а в какво сте кръстихте? Те отговориха: в Йоановото кръщение. Павел каза: Йоан кръщава с покайно кръщение, казвайки на народа да вярва в Оногова, който иде след него, сиреч в Христа Исуса. Като чуха това,
Те се кръстиха в името на Господа Исуса Христа и когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Свети и те почнаха да говорят разни езици и да величават и да пророчестват. 19 глава от 1 до 6 стих, Деяния. И така, ако не беше важно духовното кръщение, апостол Павел нямаше да отдели толкова много място във второто послание към Коринтяните, 12, 13, 14 глава. А за духовните дарби не искам, братя, да не знаете. Знаете, че когато бяхте езичници, вие се влачехте при немите идоли, като да ви водеха. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатеме на Исуса и никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Исуса, освен чрез Духа Святаго. И така аз съм свидетел на много хора, които идват при мене и казват, аз съм новороден, аз съм изпълнен със Святия Дух, дойде едно семейство от Враца, баща, син, дъщеря, там снаха, всички с претенции. И аз питам бащата, приемаш ти Святия Дух? Да, аз съм го приел, аз приемам изпълнението, Святия Дух, но това кръщене не го приемам, това не е от Бог. И му казвам, повтори след мене сега това изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах и в Неговите рани аз съм изцелен. Кръвта на Господ ме изцелява и се обърка и не може. Айде, едно по едно, казваме едно по едно. Айде, кажи го пак, не може. Накрая му казвам, прекръсти се и кажи, в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. И той каза, в името и замръзна. Замръзна. Ама аз съм християнин, ама какво става с мене? Ма става, защото лъжиш, че имаш Святия Дух, бе, момче. Абе, лъжиш, бе. Това е, ти си въобразяваш, че имаш Святия Дух, а не можеш да наречеш Исус Господ. Защото така сте научили пастирите. Ние имаме Святия Дух. Имате, ама нямате. Ето, не можете да наречете и Господ. И от тогава на много хора, които са идвали с претенции, някакви претенции при нас, като ги попитам да повторя това, и не може, и не мога. Не мога. Защо? Защото ме лъжиш, че си кръстен Святия Духа, а нищо не можеш да кажеш. И така да видиме за тая дарба, за която говори, тия дарби, за които говори апостол. За духовните дарби не искам, братя, да не знаете. Не иска апостол Павел да не знаеме за духовните, а тия хора искат да не знаеме. Знаете, че когато бяхте езичници и така нататък, и вече го казахме, никой не може да каже чрез Святия Дух анатема на Исус. Защо? Защото Святия Дух Исус е едно. Те са един дух, те са едно божество. Има разни дарби, ала духът е един и същ, има разни служби, ала Господ е един и същ, има и разни действия, ала Бог е един и същ, който върши всичко у всички. Но всеки му се дава да се прояви у него духът за обща полза, защото едному се дава чрез духа слово на мъдрост, други му слово на знание, чрез същия дух, едному вяра, чрез същия дух, други му дарби за лекуване, чрез същия дух, едному чудодействие, други му пророчество, едному да различава духовете, други му разни езици, а други му да тълкува езици. Всичко това го произвежда един и същия дух, като разпределя всеки му по-отделно, както си иска. Но, тук хората казват, ето, аз имам дарба мъдрост, аз имам дарба знание, аз съм завършил богословие, аз и какво си знам, аз съм научил цели глави от Библията на Исус. Но аз ще ви кажа, може да ми се разсъдат някои от Конгрешанската църква, но ще ви кажа един действителен случай. И много хора и сега не знаят. И сега не знаят истината. Истината я знае само тоя, на който Святия Дух му я каже. Той знае истината. Другите мъдруват. Бех на едно събрание в големия салон. Проповядваше пастир Христо Куличев. И той каза, аз съм изследвал писанията и знам, убеден съм,
че на тайната вечера апостолите са яли квасен хляб. В този момент до мене седи сестра Тинка Галчева от лявата ми страна. И тя ми казва: брат Петре, в този момент чувам Святия Дух да ми казва: иди му кажи на Христо Количев, че за тази дума квасен го свалям от амвона. За тази дума квасен го свалям от амвона. И аз си казвам: и какво да правя? Отивай, ставай, отивай да му кажеш. Страх ме. Иди му кажи ти. А викам: аз ще му кажа, ама Бог каза на тебе, не на мене, а на тебе ти каза ти да му кажеш. И аз отивам и му казвам: брат Христо, когато ти каза, че си изследвал писанията и си убеден и знаеш, че хляба на тайната вечера е квасен, сестра Тинка Галчева, я е страх да дойде да ти каже, ми помоля аз да ти кажа, че тя е чула глас, който аз вярвам, че това е гласа на Святия Дух, че за тая дума квасен Бог те сваля от амвона. И той каза: не вярвам на нейните казваници. Но на следващата неделя аз дойдох тук в църквата и вънка пристигнаха две джипки. Едната джипка с цивилни милиционери, а другата с такива униформени милиционери. И цялата църква застана в защита. Не знам дали си била ти тогава. Жените с малки деца окупираха амвона и не го дават. Не го дават, нали? Не си дават Христо Количев пастир. Защото те искат да качат Павел Иванов. Обаче какво става? Последващата неделя Павел Иванов е на амвона, седнал от сутринта, от сигурно от 7-8 часа, всичко окупирано тук с полиция, и Христо Количев и Димитър Количев ги арестуваха и ги съда. И сега съдат ги, и аз се протестирам, тук дигахме юрантия, младежите ги арестуваха, те пък беше забили там на канцеларията, сложили една града и опрели във вратата, в стената и във вратата. И вратата не може да се отвори. И те дойдоха, полицайите, дойде тоя Цветков от комитета по вероисповеданията, нали, аз го познах, него говорили сме с него. И не могат да отворят вратата. Отключват, разбият, това обаче не могат. Те не разбират, че долу има града. И тогава Цветков вземал една брадва и решили да чупат. Обаче тия младежи са ги снимали и са ги пратили на Запад и по цяла Европа и в Америка, казват: ето как комитета по вероисповедания, нали, завладява Конгрешанската църква с брадвата. И за тая работа още повече се озлобиха. И когато мен ме разпитваха, аз попитах от Държавна сигурност хората, там майор Николов: не знам защо стана дума, ние не имаме нищо против, стига болните да оздравява, стига да се събирате, не имаме нищо против. Ние не имаме нищо против вярващите в България и така навика. Аз попитах: а защо братята Количеви са в затвора? Е как защо? Защото развиват трескава религиозна пропаганда. Е чакайте, нали, има свобода на религията. Трескава религиозна пропаганда. И те не знаят защо Количеви са там. Те мислят, че са там, защото са развивали трескава религиозна пропаганда. Когато ги съдеха вънка в коридора, до мене седна господин Цветков и започна да ми разказва на мене. Вика: аз на колко конференции съм ходил по целия свят. И аз го попитах: господин Цветков, на толкова много конференции сте били, толкова много проповеди сте чули, абе не ви ли мина един път през главата мисълта: ами ако има Бог, той скочи от пейката, и пейки беха да. Не, аз съм завършил философия и знам, че няма Бог. Абе, вика ми, Димитър Количев също е завършил философия, ама той знае и проповядва, че има Бог. Кажи ми искрено, защо свалихте Христо Количев от амвона? Защо?
А той ми отговаря, защото той и брат му, единствените пастири, които не се съгласиха да подпишат, че ще сътрудничат на държавна сигурност. Вие чувате ли какво е станало? Това съм го чул от устата на Цветков, шефа на комитета по Борисове. Не са се съгласили двамата да свидетелстват. Цветков мисли, че за това ги свалят. Оля мисли, че развиват тревога. Единственият човек, който знае защо Христо е свален, е Тинка Галчева. И аз бех забравил. И когато четеха присъдата в голема зала, една съдийка чете присъдата и ги намира съда за виновни и ги осъжда Христо Кличев на 8 месеца, Димитър Кличев на 6 месеца. Затвор, аз се обадих, бех най-накрая отзад и казах, и тая е дъщеря на Пилат. Какво означава това и тая дъщеря на Пилат? И аз съм забравил защо го съдят Христо Кличев. За думата квасни. Затова ви казвам, не може да се качи на вона и да говориш е така, аз ще кажам, а не може да кажеш. Не може да кажеш. Затова е толкова важно и тия неща, които ги говорим. И сега този човек гърми от тавона, аз го слушам по предаванията там. Тия езици са от дявола. А знаеш ли той какво говори в момента? Тия езици са от дявола. Аз съм свидетел на неща, които са чули моите уши. Сега, една сестра Кина говори на език и тълкува. Изговори някой и след това казва. Цветко Траянов и Петър Велев, ако не се оплашат от комунистите, ще проповядват до дълбока старост. Но ако се оплашат, ще умрат. Това съм го чул в ушите си от сестра Кина. Когато дойдоха тия полицаите, милиционери, той брат Цветко идваше редовно тук на това събрание. Той отиде отсреща там в един вход и застана там да гледа какво става тук, нали, полицайите двох. И аз отидах при мен, брат Цецо, абе не бой се бе, тия полицаи, те са човеци, те са поставени полицаите да пазат хората, така пише Библията. Защо Бог е поставил полицая или милиционера? Да наказва злосторниците, а да пази добротворците. Полицая за това. Да пази добрите, добротворците и да наказва злосторни. Все мое бе, латия, те са хора като нас, колкото са облечени. Не, не, аз имам основание, оплаши се. Аз имам основание, нема да идвам повече на църква. И не дойде. И се разболя. И се разболя. И отивам при него и му казвам, брат Цецо, ние с тебе се молихме за сестра Кети. Тя беше напълно парализирана в квартал Орландовци. Помниш ли какво направи Господ? На други ден тя отиде на църква. Не помня. А как мога да не помниш? Абе, помниш ли еди какво си? Не помня. Всичко му се изтри от паметта. И отивам аз от тях да го видя, дошъл един психиатър. Психиатър обаче има тикове. Психиатър прави така. Нали? Човека си има тикове. И аз му казвам, Цецо, ма доктор е по-зле от тебе, бе. Абе, по-зле, бе, повярвай, бе. Господ, помниш ли какво каза сестра Кина, бе? Забравя, бе. Не помни! Не помни! Кой каза тия думи от устата на сестра Кина? Дявола ли ги каза? Ако не се оплащат, до дълбока старост ще проповядват. И маса хора искат аз да не проповядам. Ама Святия Дух ги казал, ще проповядам. И затова началника на вероисповеданията Иван Желев се обажда, нали, по телефона. Миналата година ли беше, по-миналата ли, забравих вече. И казва, абе на тебе кой ти дал право да проповядаш? Викам Бог, ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой се обажда? Викам знам. Кой се обажда? Викам некои комунист или антихрист. Който иска да ми забрани да проповядам. Ще ти дам аз един комунист. Аз съм Иван Желев. Професор Иван Желев. Председател на комитета по вероисповеданията.
Преди беше господин Цветков. Нали, той си отиде. За... Викам, защо... имате ли Библията? Той вика, имам. Цветков. И викам, прочетете там Библията, да видите какво става. Ще я прочета, вика, като се пенсионирам. Значи председател на комитета по вероисповеданията не е чел Библията, а той е началник на вероисповеданията. И аз му казвам, а вие отговарате за християните в България. А, и за мохамеданите отговарам. Ама викам, що ми за мохамеданите отговарят, трябва да прочете еше Корана. А, Корана, па ще чета Корана. Отиди си тоя пред, но служиха един наистина професор. Много знаеш. Напишете си в интернет, професор Иван Желев, да видите какво ще излезе. Колко титли, колко ордени, какво има. Много знание. Той е председател на комитета или тогава, сега вече е дирекция по вероисповедание. Забранявам ти до 1 септември спираш да проповядаш. Викам, няма да стане. Ще видиме. Добре, ще видиме. И през месец август му отварят досието и се оказва, че професор Иван Желев е агент на Държавна сигурност с псевдоним Ангелов. И го свалиха от дирекция по вероисповеданието. И брат Петър Велев продължава да проповядва. Защо? Ма защото Святия Дух е казал до дълбока старост. Ама ако не се оплашиш от Цветков или от професор Желев или от некой друг, ако се оплашиш, ще умреш. Разбирате ли? Не се шегува Господ. Ама това не е от Бога. Как не е от Бога? Друго нещо, на което съм свидетел. Сестра Цонка Христова, на Петю Христов, майка му, се моли в Бачо Киров. На някакъв език. Имаше един равин, който идваше в градинката до халите, пред банята, там, нали, в пейки. Той седаше там и ние сме си говорили с него за Бога. Той беше равин с една брада от синагога. Той дойде в 50-ната църква. И сестра Цонка, тя пееше на език, се пее на някакъв език. И този човек отива при сестра Цонка и пита, вие къде сте учили този език? Ами, а не съм го учила. А какво образование имате? Ами основно, четвърти клас. Основно. Ама как не сте го учили? Вие говорите халдейски език, който е мъртъв, който само ние равините го изучаваме. Ние равините изучаваме този език. Ти откъде знаеш този език? Ма не го знам, бе, човек. Не го знам. Ма как така говориш на този език? И той се чуди, но идва още един път. Следващия път сестра Кина говори на някакъв език. Вече Цонка пее, а Кина го говори направо. А тя имаше и дарба да тълкува. Тя говори, Кина говори на халдейски език и го тълкува. И он е еврей на слуша, че Кина знае този език и отива при стара Кина. Ма откъде знаете този език? Ма не го знам. Е как не го знаеш? Ти го говориш после, обясняваш какво значи. Ма не го знам, това е, ми е дадена дарба за тълкуване. И тогава брат Трайчо, Бог да го прости, той ме уважаваше, обичаше ме, защищаваше ме, защото ме нападаха там в 50-та. Аз се обаждах от време на време. Даже един път аз слизам по стълбите и там един. Това, дето слиза по столите, е болшевишки агент, комунистическо куче. И брат Трайчо отива. Млъквай! Това е брат Петър, глупост не говориш. Не, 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 аз съм сигурен, той е болшевишки агент. Така че, не им обръщате внимание на хората. Един, че говори, че си болшевишки агент, друг, че си американски шпион. Да си говори кой си.
Ако сме истински християни, ако сме новородени, няма да ни интересува. Защо? Защото новороденият човек е умрял за света. Той е умрял. Какво става с един умрял човек, като го погребават пред зиналия гроб? Той беше много добър, той беше такъв, той беше това, това. Това не чува ли го? Чува ли го умре? Не го чува. Така и ние, ако сме умрали за този свет, може да ни величаят до небесата, не трябва да се притесняваме. Не трябва, ние сме умрели за този свет. Нали? Ако ни величаят. Но ако пак некои, ако некои, нали, е умрял, и друг каза, ха, заби земята, ежи се, ежи се, ето къде стигна. Ще чуя ли тия хули? Нема да ги чуя. И ако ние сме умрели за света, нито хулите ще чуем на хората, нито хвалбите им ще чуем. Нема да ги чуваме. Нема да ги чуваме и нема да се интересуваме. И така, но от друга страна пък, Господ Исус казва, блажени сте, ако заговорят и кажат някаква лъжа, лъжа срещу вас, блажени сте, защото така говореха за пророците, които беха преди вас. Така говореха. Ако говорят лъжи против вас, блажени сте, блажени сте. Ако ви величаят и всички човеци казват за вас, че сте добри, горкови, защото така говореха за лъже пророците. Те са добри, те са най-умните, най-добрите. Какво обаче става с този равин? Този равин се качи на авона. И аз го помня. И каза, ако ви говоря много, всичко ще забравите. Аз обаче ще ви кажа едно изречение само, преди да замина за Израел. Аз вика се връщам в Израел, имам, решил съм там да извърша нещо в Израел, повярва този човек в Господ и каза от Авона, винаги, навсякъде, с Господа вървете и не се бойте. Аз съм му запомнил думите. Ето, това е. Заминавам за Израел. Замина за Израел и предизвика процес, в който процес пожела да бъде оправдан Господ Исус Христос и да се докаже, че Исус не е имал абсолютно никаква вина и е умрал за нашата вина. И е поканил 11 най-известните прависти от целия свят. Най-известните прависти от целия свят и са разгледали делото на Господ Исус Христос, както е по Евангелието. И 10 от тия прависти гласуват, че Исус е абсолютно невинен. Един обаче е гласувал, че заслужава смърт. И този един е бил еврей. Този равин Данаил остава в Израел, започва да създава такива християнски общества и създава 30 християнски общества в Израел. Християнски евангелски църкви. И, доколкото разбрах, умира в страшна мизерия. Така си отишъл от този свят. Откъде дойде, ако не беше тая дарба, нали, говорене на езици? Говорене на езици, халдейски език. Един ден седа аз на балкона, бех на Вачкирух, до мен сяда един господин, а до него сяда един брат там от църквата и ставаме да се молим. И той брат от църквата започна да говори на език, макар че по принцип, когато няма тълковател, нали, казва апостол Павел, да не се говори на език. Но той явно го е подбудил Святия Дух, той започна да говори на език. Свършва службата и този господин пита брат, в коя англо-американска англо-говоряща страна сте живяли? Вика, освен България никъде не съм живял, а вие отлично знаете английски език. Къде сте учили? Вика, не знам една дума на английски език.
Ма как мога да не знаете? Вие говорите на английски език. А мен познавате ли ви? Ма не ви познавам, за първ път ви виждам. А откъде знаете тия неща за моя живот? Ма нищо не знам. Нищо не знам. Не знам какво стана с този господин, но той се е замислил. Той се е замислил за това, което... И вижте кого избира Господ. Един дето не го познава, защото го познава. Нали? И още един пример ще ви кажа. У нас живееха мексиканци. И аз поканих брат Цецо да дойде у нас. И той дойде между другото. Нали? Стана дума и за кръщението Святия Дух. Те са католици. Католици. И те казаха, добре, може ли да някой от вас да поговори на тези езици, да видим какво представляват. И той започна да говори. Започна да говори и ги питам. Мириам, какво ще кажете? Андрес, всичките думи, които този човек изговори, са на испански език. Те говорят испански, мексиканци. Но нема връзка между думите. Нещо се говори за Бог, за църква, за Христос, обаче нема връзка между думите. Така е, защото този език е кодиран. Той се говори без да разбират хората какво се говори. И дявола да не може да го разбере. Аз не знам за какво се е молил брат Цецо, но едно нещо знам, че тази жена каза, че са женени от десетина години с Андрес и нямат деца. И нямат деца. И ни помоли да се помолиме, да се помолиме, докато е на територията на България, 4 години, нали, специализанти, да забремене, да си роди едно момченце и да си отидат с бебето от тук за България. И те живяха при мене една година и след това завинаха за... Между другото дойде един пророк от Северна България и на една молитва той каза, дали има някакъв проблем в гениталите, но Бог ще го отстрани и ти в България ще родиш и ще си отидеш тук с момче. И тя замина за Пловдив, там завършиха, защото те специализираха агрономство. И специално специалисти беха по ябълките, защото в Мексико има портокали, банани, обаче ябълки нема хубави. И беха специалисти по ябълките. И по едно време, след като свършиха в Пловдив, ми дойдоха на гости. И Мириам носи едно момченце Андресово. Кръстили са го на името на бащата. И така Мириам си завинула от тука, с момченце в Мексико. Това го говоря ето тук и Мириам може да ме слуша и да чуе, че това е така. Какво се е молил брат Цецо за техния език, не знам. И той не знае. И те не знаят. Обаче Бог знае ли? Молете се, Бог да ми даде да си отида от тук с рожба. И Господ изпълни желанието на Мириам. И тя си отида от тук с момченце, с рожба. И така Бог дава на едни човеци дарба на езици, други дарба на тълкуване, но за съжаление хората не изпълняват така това съвета на апостол Павел, който говори на език, да се моли за дарба тълкуване. Защото е много важно всичко това, но занемерени са езици. Сега ония, които твърдат, че езици са прекратени и са отпаднали, взимат един стих от 13 глава и казват езици лица ще замлъкнат, а този цитат е пророчества ли ще престанат, езици лица ще замлъкнат. Защото така е писано, така пише апостол Павел. Обаче за знанието мълчат, а там стиха казват. Любовта никога не отпада. Другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако е знание, ще изчезне. Ама за знанието не мълчат. А защо мълчат за знанието? Изчезне ли? Кога ще изчезне знанието? И апостол Павел отговаря кога?
когато стане всичко явно, когато се явиме пред Бога, няма да има нужда от знания, няма да има нужда от езици, няма да има от мъдрости, защото ще видим всичко както е. Тогава ще престанат. А не когато, пишат тук разни професори, когато е била завършена окончателно Библията. Тогава знанието, а защо не казвате за знанието? Защо мълчите? Защото не искате да ви читаме за неграмотни, нали? Ама щом така говорите, наистина изглежда, че сте неграмотни. А любовта никога не отпада. Съгласен съм. И езици да говорим, и планини да преместваме. Ако любов нямаме, нищо не струваме. Затова пък от друга страна, нещо искам да ви кажа, което много хора се плашат, някой като заговори на езици и вижда, че трябва му се поклоним, защото говори на език. Защото той може да си говори на език и да не е Святия Дух в него. Да не е в него. Запомнете го това. Така казва апостол Павел. Ако говоря на ангелски езици и на всички езици, които съществуват, а любов няма, нищо не съм. Станал съм мед, що звънти и кивал, що дрънка. Какво е мета? Дрън, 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 дрън. Говориш думите, но Святия Дух го няма. Не може да мразиш брат си, да говориш на езици, да мразиш брат си и да мислиш, че Господ говори до устата. Да кълнеш сестра си, да умре и да се молиш на език. Нали? Да умре и да се молиш на език. Няма го Святия Дух. Няма го. Освен това, ония, които са кръстени със Святия Дух, ония, които говорят езици, които тълкуват, които пророкуват, знаят кога Святия Дух ги изпълва. Те го усещат. То не може да се обясни. И затова тая от Чехия ви. Не е верно, няма нужда да усещаме. Има нужда да усещаме. Има нужда да усещаме. С него бехме в един дом и тия хора, като им казахме, трябва да изфърлите всички книги, такива, които са атеистични, веднага, всичко ще изфърлим, само майка ми до здраве. С изправането, като се изправихме, усетихме помазанието на Святия Дух. Когато се молехме за баба му, блага, не сме се молили, а тя се отрива, отричам се от партията, отричам се от всичко, всичко се отричам, само тия болести да спрат. Тим ще вика, брат Петре, усещаш си нещо, какво става, стаята се наелектризира. Викам, усещам, и тя каза, и аз усещам. Нещо се влива, някаква сила тук във врата ми, вика. Във врата ми се, ставай, не мога, ставай! Стана, почна да обикаля стаята и така Господ я дигна. Ставай! Така и тия хора ози ден в Рим Пелин. Такова присъствие и помазани. И аз вярвам, те не се обадиха, ама той замина за сина и за Германия. Белгия ли къде? За Германия. Германия. За Германия. Вика, имам желание, взема адреса на църквата тук. И те усетиха това присъствие. Без да се пазарат, без да говорят. Два пъти Господ ме изцерявал мене, когато ти се моли на език за мен. Един ден пътуваме с Димчо и той спира там в Хаджи Димитър при една бензиностанция и вика, умирам. Много ми е зле, умирам, не мога, и аз моли се, и аз почвам да се моля, заповядвам, дух на смърт, в името на Исус, моля се. И изведнъж, както се молех, изговорих едно изречение, 5-6 думи на някакъв физик, срещу него. И изговорих някакви думи. И той е готов съм. Пали, освободен съм. Какво стана? Какво съм изговорил? Не знам. Тайна. Не знам. Ако имаше някой с дарба на тълкуване, щеше да каже какво съм изговорил. Нещо съм изговорил. Святи Душе, вържи го това, дето мърши Димчо, в името на Исус и така. И това два пъти се случва с него. Без да искам аз, както се моля на български, изведнъж изговарям няколко думи на език. Така че не го отвърляйте. Не дейте, защото ще пострадате. Не дейте да съгласявате с тия учители, които говорят. Така ще бъде, иначе ще бъде. Ще бъде така, както каже Господ. Който говори на непознат език,
той получава себе си, а който пророчества, той получава църквата. Желая всички вие да говорите езици. Желая всички вие, както Моисей казал, желал би всички синове Израили ви да бъдат пророци. Всички вие да говорите езици. А още повече да пророчествате, защото който пророчества по-горенето на говорите, който говори езици, освен ако и тълкувата църквата да получи поука. Тъй вие, бидейки ревнители към духовните дарби, залягайте да ги получите в изобилие за поука на църквата. Залягайте да ги получите. За това, който говори на непознат език, нека се моли за дарба да тълкува. Защото ако се моли на непознат език, духът, ако се моля на непознат език, духът ми се моли. Умът ми обаче остава безплоден. И тъй, какво ще се моля с дух, ще се моля и с ум, ще пея с дух, ще пея и с ум. Как се молите вие, братя пастири, които говорите против кръсението, Святия Дух и против езиците? Как се молите с дух? Как се молите с дух? Разбирате ли как се моли апостол Павел с дух? Говори се на език. И не е важно, че е забранено да се говори на език в църква. Не е забранено, но е така, препоръчва се, нали, да говори на себе си. Той, който говори на език, да насърчава себе си, да говори на себе си, а не да издига глас, нали, ако издигне глас, ако има тълковател. Но ако няма тълковател, да получава себе си и да говори на непознат език. И сега, тия, които говорили на непознати езици, били обладани от зли духове. Слушайте сега. Благодаря на моя Бог, защото повече от всички ви говоря езици. Апостол Павел. Обладал ли от зли духове апостол Павел? Кажете ме, братя баптистски пастири, които говорят на непознати езици, били обладани от зли духове. Благодаря на моя Бог, задето повече от всички ви говоря езици, апостол Павел. 1 Коринтяни 14:18. И питам авторите на учебника по мисионерство, които твърдят, че никой от апостолите не е говорил на непознат език, а също и авторите на вестители на истината. Апостол Павел изпадал ли е в екстаз и въобразявал ли си, че говори на непознати езици? Защото това нещо го пише и в двете книги. И на православната, и на протестантите, нали, вестители на истината. А на православния учебник по мисионерство. А и в закона е писано, на чужди езици и с чужди уста ще говоря на този народ, но и той няма, но и тъй няма да ме послуша, казва Господ. Това пророчество е изговорено от пророк Исаия, 28 глава, 11-12 стих. Нима това пророчество е лъжа. Затова езиците са белег за неповярвалите, не са за повярвалите, а за неповярвалите. Пророчеството пък не е за неповярвалите, а е за повярвалите. Пророчеството трябва да се слуша от повярвалите. И тъй, братя, показвайте ревност за пророчестване, но не забранявайте да се говорят езици. Това е заповед от апостол Павел, 1 Коринтяни 14:39. И след това ще излея Исаия 28:11. Затова с мънка ще остая на чужди език, ще говоря на този народ. И ето след това ще излея от моя дух върху всяка плът. И ще пророкуват синовете ви, дъщерите ви, старците ви, ще сънуват сънища, момците ви ще виждат видения. Също и върху роби и робини в ония дни ще излея от моя дух и ще покажа личби на небе и земя. Йоил, 2 глава, 28 стих до 32 стих. В младост имаше един брат Цветан, повярва в Бога, обаче неговата съпруга и нейната дъщеря беха членове на партията и решиха да го откажат от заблудата, че е повярвал в Бога и започнаха да ходят по гледачки, врачки, ходчи, да му правят магии, заклинания, да го заливат с разни работи и той се оплакваше, идваше дома у нас и казва: брат Петре, вечерно време, както си спа,
се събуждам и гледам трима грозни мъже над мене, е така, сърцете иска да ме хванат, да ме задушат. И какво да правя? Викам, веднага викай кръвта на Исус, кръвта на Исус, Господи побързай ми на помощ, кръвта на Исус. И той казва, послушахте, а това става вика всека нощ, не мога да спа. И като се появат, и аз каза, кръвта на Исус, те си дърпнат ръцете, вика, обаче си стоят там. Кръвта на Исус, и аз се моля и по цели още не мога да спа. Обаче една вечер, вика, както дойдеха срещу мен тия тримата, даже ми каза, един е с червен половер, другия не знам какъв е, дали как са облечени. И изведнъж вика, както виках кръвта на Исус, и те си дърпаха ръцете, като виках кръвта на Исус, изведнъж пламна, вика, един огън. Пламна от едната ми страна един огън, завърте се огъня и цялата стая. И като ги парна тия тримата, издуха ги, вика, и от тогава не са се появили. И от този момент брат Цветан започна да говори на непознат език. Така е станало с него. С други става по друг начин. Цветан се казваше, не успяха. И той започва да ходи в Божия църква. Не знам къде е замина, защото те го изгониха, жена му и тъщата, ще го оправя. Идваше и жена му се кара, аз ще го оправя, аз ще го побръкам, аз ще го пратам лодите. Абе, това е мъж на баща на детето ви, имаш ли кълве? Той е заблуден, с тия глупости се занимава. Не са глупости. Не са глупости, братя. Вярвайте ги. Аз съм свидетел на този брат Цветан, жив ли е, къде е, не знам, да се обади, ако ми слуша. Защото знам, че не е случайно това негово свидетелство. Тук обаче трябва да ви кажа нещо, което се заблуждават някои братя и сестри. Съществува такова убеждение между пятидесетни християни и специално в Божия църква, че единственият белег на присъствието на Святия Дух е говорене на непознат език. Това не е вярно. А има такъв белег, казва, али ние сме свидетели на такива хора, дойде една сестра, аз съм кръстен от Святия Дух. Аз имам Святия Дух. Брат Боргов тогава беше жив. Имаш нищо, нямаш. Ай говори на език, като имаш... Ами не говоря на език, ама аз имам белег. Ами какъв белег имам? Аз имам кажи, пълнота. Как... А? Аз имам пълнота. Аз имам пълнота, вик. Аз имам пълнота, имам водно кръщение, имам кръщение Святия Дух и, съм взимала и Господна вечера. И така идват с пълнота хора. Викам, говори на език, не мога. Имам само белег език. Как го получи? Ами вика, викай сега кръвта, кръсти, прости, кръвта, кръвта, кръсти, прости и нищо не се получава. И една тая кръстницата, тук искам да ви обърна внимание, когато се молите за кръщение на Святия Дух, единственият, който кръщава, е Господ Исус Христос. Това трябва да го запомните, не е човек. Човек може да полага ръце, пастир може да полага ръце, но кой кръщава Святия Дух? Какво каза Йоан Кръстител? Ето Божия агнец, който взима греховете на света. Той е, който ще ви кръсти със Святия Дух. Исус Христос кръщава Святия. Не човеците, и особено жените. И тази жена викала, викала, и накрая казала, кажи, някаква дума ми каза, вика да кажа, и аз я казах, и те почнаха да викат, слава на Бога, Бог те кръсти Святия. Ти имаш белег, вика на свят. Ама какъв белег? Нема такъв белег. Или говориш на език, или не говориш. Какви белези? Откъде го има? Покажете ми го в Библията, аз ще кажа. Извинявайте. Нали ще се извина? Къде е този белег? Друг случай, казвал съм го много пъти, това става в църквата в Бургас. Виктор Вирчев е пастир. Молят се, там една жена идва. Молят се за кръщение на Святия Дух. Изведнъж тази жена почва да говори на френски език. И цялата църква, слава на Бога, Бог я кръсти със Святия Дух. И почват тази жена да я водят от
група на група, по тия групи, домашните. И се оказва, накрая, че тая жена е пратена от Държавна сигурност, за да разкрие домашните групи. И учителка по френски език. И затова, като говорим за дарбите, добре, като Виктор Вирчев беше там в тая 50-на църква, нямаше ли един човек да разбере, че тая жена е фалшива? Как така всички повярваха, че тая кръсти Святия Дух, тя говори на френски език? А тя учителка по френски. И тя си знае френски. И измами цялата църква. Затова са необходими всичките дарби. Не само една дарба. Много е важна тая дарба, разпознаване на духовете. Много е важна. Господ ми е давал за тая дарба. Идват трима младежи от Подуяне. Младежи от църквата. Преди да дойда това, че Святия Дух ми казва, идват трима младежи при тебе, за да ти изпитват дали имаш дарба на изцеление. Кажи им, че да не лъжат пред теб, защото каквото кажат, че ги боли, ще ги заболи. И от каквата болест кажат, че са болни, ще се разболеят. И това минават 5-10 минути, звъни се на вратата, тримата юнаци пристигат. Слава на Бога, брат Петър, радваме се да видим, лицемерие и страх. Прегръщат ме, обичат ме, вика, ние те обичаме, вика, знам, аз знам колко ме обичате. Ами ние тук сме позакъсали нещо, викам, чакай, стой, първо да ви кажа, а после ще ми кажете какво е болен. Викам, преди да дойдете, Святия Дух ми говори, че вие сте фалшиви, ама напълно фалшиви, и пращат, викам, пастирите от Подуяне да ме изпитвате дали им дарба, на изцелителна дарба. Сега Святия Дух казва, че кой каквато болест каже, че е болен, от нея ще се разболе. Те тримата и така се гледат. Гледаха се и по едно време един е най-якият такъв вик. Ами да опитаме с мене. Какъв ти е проблем? Вика, болят ме краката. Сяда викам тук на... Господи! Болят ли го краката, той е юнак? И той вика, стой! Какво бе? Нещо ми върза краката, бе. Абе, краката ми върза. Ама аз казах ли ти, че когато кажеш, че те боли, това ще заболи. Дохнаха из вратата и да ги нея. Важно ли е разпознаване на духа? Ми важно е, бе, брати. Не, дарбите не са важни. След като е написана и оформена окончателно Библията, нема нужда от дарби. Как да нема нужда от дарби? Пише ли в Библията, че от Подуяне ще ми пратят трима провокатори? Пише ли го в Библията? Ми не го пише. Обаче Господ го знае. И не са само те. Не са само те. И други провокатори са. И дори не съм ги връщал обратно. На село съм. Копам си го. Градина. И гледам часовника, да не изпусна влака. В 3 има за София влак. Директно за Искър, обаче чувам, до вечера при тебе идва един пророк. Не съм го пращал. Аз не съм го пращал. И аз казах, Господи, път нема да си хода тая вечер, нека идва пророка там да ми търси и да си се върне. И си отидах на другия ден. На другия ден отидах си, аз прибрах се и по едно време пристигат един пророк от Северна България с Наско Рейзов от Ахелоя, двамата. Наско работеше в управлението на железниците. Пристига дома, той си свали шапката, беше с шапка и казва: брат Петре, идвам със специално поръчение на Святия Дух. Кажи, брат. Абе, вчера сутринта отидах, вика, за дърва. Вика, по Искъра надолу, да бера дърва. И изведнъж, вика, пред кравите застана един грамаден ангел. И казва: Величко, връщай се обратно. Разпрегай кравите и бързо взимай влака и заминавай за София. Отиваш при Петър Велев.
със специално поръчение. И викам, и какво? Дойде ли? Ми дойдох, викам, а теб те не имаш. И аз викам, абе, величко, абе, то, къв е то ангел-та не знае, че аз съм на село, да те е оставил да си набереш дървата, па да ловиш, викам, днеска, защо е дошъл вчера, викам. Абе, не знам, бе, брат Петър, не знаеш ли, ти ли не знаеш, и ме лъжи сега в присъствие на Святия Дух. Не знаеш ли, я кажи, сега питам те Божието им. Не знаеш ли? И той, прощавай ми, брат Петър, прощавай ми, бе, прощавай ми, какво ти прощаваме? Абе, сестрите, вика там от Божия църква, викат, абе, брат Величко, дай тоя Петър Велев да го накараме да се ожени, вика. Имаше една Снежана, такава медицинска сестра, беха харесали за мене. Отиваш и казваш, че ангела е казал да се ожени за Снежана. И Наско Миличке, като се удари по го. Господи, и това ми било пророк. Абе, да млъкваш и да не лъжиш хората, бе. Ако Господ не беше ме предупредил, какво щеше да стане? Бъркотия, бъркотия. Пророчи ли са това? Лъже пророчи. Измисля си от себе си. Измисля си от себе си. Но благодаря на Бога, че ме предупреди. Идва и така, застана много смирен. Бога, ангела застана пред мене. Какви са тия хора? И поради тех се хули Божието име. И поради тех не се вярва на истинските видения. Не се вярва на истинските дарове. Поради тия фалшификатори. Фалшификатори. И затова трябва да се молим, когато има такъв фалшификатор, Господ да го открие. Да го открие. И да ги открива такива фалшификатори. И да се заминават. Добре. Така, ако имате въпроси по темата, нали ние ще говорим, трябва да говорим за тия неща, не само да минем така по край тек. Ще говорим и за другите неща, разбира се, по-малко, за пиенето на отрови, за полагате ръце на болни и болните да бъдат здрави. Нали? Има страхотна съпротива. Значи, сега подготвям една книга, втората част на книгата «Отклонението» и Радка ми връща там. И е така са объркани от една страница в друга, повтарани, страшна бъркотия. Страшна съпротива има да не излезе тая книга. Да не се говори за тия дарби, да не се говори за отклонението, да не се говори. Да не се говори. Обаче ми се каза, не бойте се. Сега тук обаче трябва да ви предупреда за нещо, което, поради което 50-та църква отвърля от Дерек Принц. Отвърля го. Дерек Принц е бил 50-тен пастир 20 години в Лондон, в Англия. След като 20 години проповядва 50-тото движение, заминава за Кения с своята съпруга Лидия. И там се натъкват на един случай. Той е проповядвал, че когато един човек говори на непознат език, нали, да разбираем или не разбираем, никой не знае какво говори, както е писано. Аз ви го четах. Нали. Когато човек говори на непознат език, той говори тайни на Бога и никой не го разбира. И дявола не го разбира. Но той е проповядвал и мислил, че дявола не знае никакви езици и не може да имитира езиците. Това, което аз ви говоря, че тая учителка по френски е една имитаторка. Тя се е представила, че говори чужди езици. Тя е знаела език. И така може всеки един такъв, който знае английски или испански или друг език, да ви подмами, да ви излъже, нали, че говори от името на Бога. Обаче Дерек Принц отива при тая африканка от едно племе, която не знае никакъв друг език, освен езика на своето племе. Тя е обладана, той демония тръшва, почва да реагира и той казва, в името на Исус заповядвам ти да напуснеш тая жена. Дявол е, напусти тая жена. И духа отговаря, няма да напусна. Защо? Защото сте непросветени. Кой? Аз съм учител, нали, завършил съм богословие, къде е завършил, не знам. Ти ли ще ми кажа, че не съм правил? Ти си непросветен.
и му говори на английски, на чисто английски език. Ти не си просветен. Дяволът знае абсолютно всички езици. И английски, и френски, и китайски. И той се стъписва тогава и разбира, че е проповядвал, че дяволът не може да знае английски език. Как да не може да знае? А той знае български, знае цигански, знае китайски. Всички съществуващи, защото по знание той е след Исус. Той е след Исус. Абсолютно всичко знае. Затова не знае обаче нещо. Не знае кодирани език. Това, което ви казах за брат Цецо, дойде у нас, започна да говори на някакъв, на испански език. И питам мексиканците, какъв език говори? Всичките думи са испански. Говори си за Бог, за Христос, за вярата. Но нема изречения, те са измешани думите. А дали те предложиха да се молим, Господ да ги благослови с рожба, да може тя да роди и да си отиде тук в Мексико с дете. И той се моли на някакъв език, който брат Цецо никога не е учил испански език. И обикновено се дава такъв език, който не си го учил. За да не си въобразяваш, че след като си зубрил и си учил, ти останало в памета или подсъзнанието ти ги говори. Ти ги говори. И така, това казаха мексиканците и след 3 години Мириан пристигна с момченцето Андресово и си заминах от тук с бебенцето. Господ ги подари. Какво е говорил брат Цецо? Не знае и той. И аз не знам. И Мириам не знае. И Андрес не знае. Никой от нас не знае какво е говорил той чрез своя дух на Святия Дух. Явно е говорил, се е молил за да им даде. Разбира се, това беше много отдавна, сега това дете сигурно е мъж. Така. Има ли въпроси? Ако няма... Словото, което прочете съвсем в началото. Кое беше словото, което прочете съвсем в началото? Словото беше от Варух. Не, не Варух, преди Варух. Марка 16 глава. Почна с песен. Почна с 16 глава от Марка, последните стихове. Благодаря. 16 глава от Марка, а повярвайте, ще ги придружават тия личби. Нали? Ще изгодна от бесове, ще говорят на нови езици и ще изпият нещо смъртоносно, то няма да им навреди. Ще положат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И всички тия неща, които са записани в тия на библейско дружество Библията, там пише, че от 9 до 20 стих на 16 глава в първите такива ръкописи ги нямало и след това са прибавени. Това е издание на Баптистската църква, за да се махнат езици и дарби. Но това, което аз ви казвам, ние сме го пробвали. Песовете се поковарат, езици се говорят, тълкуват се езици. Нали? Това, което ви говорих до сега за тия тълкования, които се изпълниха лично в моя живот, в живота на брат Цецо, в живота на Цветан там от Младост 3. И за другите ще говорим и за изцелителните дарби, дали, че ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И аз съм свидетел на стотици хора, на които съм полагал ръце и те са здрави. Аз не съм ги брал, но начало 100 души бяха изцелени тук. След това ние се молихме само една вечер за 52-ма, защото ме питаш, това е майор от Държавна сигурност, за колко души се молихте в събота, викам за 52-ма, по номера раздавах. Как изтърпяхте бе, 52-ма души? И така, Мара, кажи. Днес говорихме за кръщението. Говорихме за кръщението, че е едно. Да. Значи, като в, на река Йордан, като дойдоха там пастири, имаше един пастир, пазарки, и днес като
Томи Караколев и той сега е там. Значи те казвате ми, ние ще се закръщаваме колкото си искаме. Охо. Ама викам, словото пише едно е кръщението. Какво значи това? Това е подигравка. Така мисля аз. Какво значи ще се подигравка? Ще се кръщаваме колкото си искаме. И кръщавайте си. Кръщавайте, то си е ваша работа. И само се пита, като ги потапят, само вярваш ли в Господ Исус Христос и нищо, но няма нищо друго абсолютно. Сега, аз ви казах, благодарим е на Бога. Разбирате ли, дарба знание е това, не да назубриш нещо, а да ти открива Святия Дух. Ето на нас ни открива сега Святия Дух, че 1968 година се събират на конгрес на събор всички Божии църкви в България в град Враца. Поканени са абсолютно всички пастири, всички старейшини. И те единодушно решават. Отменя се второто кръщене като ерес. Второто кръщене се отменя. Има един Бог, една вяра, един Господ, едно кръщене. Отменя се. Но това е 68 година. Но 72 година, 72 година, сменяват ръководството на Божия църква и Божия църква излиза с устав, в който се казва, че се връща повторното кръщене. Откъде той е устав? От Държавна сигурност. Първо Държавна сигурност заповяда на свещеници, православни, католически, преследва ги да не се кръщават децата, да не се кръщават хората, а да има други кръщенета, комунистически. А след това Държавна сигурност нарежда да има второ кръщене, за да може да ги вкара под проклятие. И така, 72 година се сменя ръководството на Божия църква и се решава да има повторно кръщене. Как се решава? Еми с заповед. Заповед от Държавна сигурност. И сега аз ви казвам това, което който проповядва повторно кръщаване да бъде анатема. Това е решение на Картагенския събор. 24-та точка беше там. А който проповядва да не се кръщават деца, също да бъде анатем. Също решение, ако, решение на Картагенския, но тия поместни решения се приемат и от 6-я Вселенски събор. Всички решения на поместните събори се приемат от 6-я Вселенски събор. И тия, които проповядват да не се кръщават деца, са под анатема. И те ще отговарят един ден. Те ще отговарят. И тия, които проповядват да не се кръщават деца, а да се кръщават само възрастни, ще се отговарят. Но по същото време има решение на Конгрешанския съюз. На Конгрешанския съюз. Да се кръщават малки деца. И възрастни, и малки. Като кръщаването да става по три начина. Единия – потопяване, другия – поръсване, а другия какъв беше? Не знам, още един. Забравих третия начин. И трите – да се кръщават деца. А когато децата станат на възраст от 12 или колко години там, детето да стане в църквата и да каже, признава ли водното си кръщение, признава ли, че той е християнин. Това го прави католическата църква на 12 години, момчетата на 11, ако не се лъжа, а момичетата на 12 години им дават първо причастие. И тогава това дете трябва да каже, че е кръстен. Ако не е кръстено,
То не може да вземе Господна трапеза. Чрез поръсване, упливане, чрез поливане и чрез поръсване, чрез поливане, чрез потопяване. Признава едното и второто и друго. Защо се препират, нали, Боже, само чрез потопяване? Нема само. И в течаща вода. А? И това в течаща вода. Е, добре. Това вика, на Бачо Киро вика е в басейн. Е, викам, тая водата в басейна там застояла ли е? Тя не идва ли от чешмата и не продължава ли? Тя не продължава. Какво значение има? Така че, благодариме на Бога, че ни открива тия неща. Сега се разкриват, че зад тези борби, нали, да се кръщават или да не се кръщават, стои държавна сигурност. Първо, забранява да се кръщават, никакви деца да не се кръщават, след това пък да се кръщават по два пъти. Да се кръщават по два пъти. Кажи се. Тези, които вече са кръстени два пъти, какво да правим? Нищо не мога да направя. Това, което са кръстени... Ай, малко да казах, че си се отрекал. Да, ако си приел, ако си приела ерес, ако си приела ерес и приемаш някаква ерес и в тая ерес, нали, казват, ако не даваш десятък и ако не спазваш съботата, няма да влезеш в небесното царство, и се отричаш от първото кръщене, отрекла си се от първото кръщене, тогава трябва да се възстанови първото кръщене и да се отречеш от второто, да се отречеш. Ако имаш първо. Да, да се отречеш, ама всичко това трябва да става с убеждение, не само да се кръщават и да имаш един, който беше се кръщал по всички евангелски църкви. Брат Златан, казва, той се е кръщал, всека къде иде, на всека къде го кръщават. Кръстен ли си? Кръстен. Е, да, ама ние не ги признаваме тия кръщен, айде пак. За да отчитат дейност. Да отчитат дейност. За мен, първото кръщене, това съм чул от небето. Кое е законното? Първото кръщене е законно. Католическа ли е, православна ли е, баптистка ли е, методистка ли е, щом си кръстен, край. Защо? Защо така пише Библията, бе, брати си? Един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно кръщение. Едно! Нема нужда от две-три кръщенета. Добре. Други въпроси има ли? Нема. Има. Извинявай. Сега нещо, което иска да споделя, че аз имам като малка, като бебе, православно, и после като тръгнах по евангелските църкви и друго направих, защото мисля, че така трябва. Значи това е направено в незнание. И като Димитър Количев, нали, пастора, му задаваха такъв въпрос. Какво да правят, като имат повече кръщенета? И той каза, че не може да се отричам от нито едно. Защо? И каза, като вика, поступиме една тухла в водата, това си го спомням, и вика, извадиме. И после искаме половината да остане суха, а пък другата да си остане. И това според мен той ще каже, че приемам примерно аз за меси първото, ама не мога да се отрека от второто, защото е в незнание. Господ знае, че ние не сме знали, затова ще му направим. Абе, чекай, аз малко не чувам и половината от тук. А, ела по-напред, че не чух тази тухла кихла. Да, тухла, Дмитър Пучев. Ела, значение тук. Значи, питаха Димитър Количев за водното кръщение, че има някой повече и той казва, че не може да се отричаме. Защо? Защото казва, като потопиме една тухла, дава пример. Тя има вода. Така, и след това ние изваждаме, искаме половината суха да остане, а другата да остане мокра. Тоест, когато, аз така го разбрах, когато сме в незнание, сме направили, Господ знае, че сме го направили, защото не знаем. Аз си приемам първото. Обаче не мога да се отрека и от второто. Това е защото... Да не сбъркваме и да сме добре, а хай това е сме. Аз не ги... Трябва да внимавам. Не ги много... Не се съгласявам с тия повторни кръщенета за еретиците. Хора, които са приели еретическо учение. Например, ти си приела някакво сатанинско... Аз? Не си бе? Пример! Примерно си приела някакво сатанинско учение. Ти трябва да се отречеш от него. Разбираш?
и да бъдеш кръстена в името на Отца, Сина и Светия Дух. Да бъдеш кръстена, ако си кръстена в името на Отца, Сина и Светия Дух, не е нужда да се кръщаш втори, ти си вече кръстена. Край. Тук става дума за ерес, която е отречена, утвърдена, богомилската ерес, кръстена си от поп Богомил. Че дявола е сътворил видимия свят, а нали, Господ не видим. Отрича се от богомилската ерес и трябва да бъдеш кръстена в православна или в друга църква. Нали ме разбра? Да. Точно. Даже и аз имам на сърце да споделя и да засвидетелствам как поради невежеството на времето, още младеж, като бях повярвал в Евангелска църква, доктор Монг, а посещавах и Бачо Киро. В един момент, даже вече не си спомням къде реших да се кръстя, и се кръстих в басейн, с потапяне в басейн беше, дали в Бачо Киро ли беше, или доктор Монг, и очакванията ми бяха, че от момента, в който се кръстя, самият този акт сам по себе си ще ми даде сили да не греша, да престана да греша, защото доброволно беше от начало доста мъчителен процес, с години се търсех доказателства, дали Бог го има, дали го няма, да не би да се мина от хубостите на греха. Да забравя хубостите на греха. По някое време започнах да си търся равносметка, след като бяха минали години от както бях, нали, но продължавах да греша по един или по друг начин. Това ме тързаеше и си казах, бях чул, че и за това, че трябвало, че правилното кръщение било в течната вода, та пристъпих и по собствена воля, само бях чул, никой, без ничия такова, без да ми се упражнява натиск върху това, пак с това очакване, да препотвърдя пред Бога, решението ми да бъда с него и това да ми даде сили да престана да греша. И се подложих и на трето. Беше някъде в Люба България. С течаща вода. И то не ми помогна. И се стигна, някой друг път трябва да го разкажа, до убеждението, че аз съм отхвърлен от Бога, че понеже продължавах, да нямам сили да престана да не греша. И се стигна до нещо друго, по-страшно. В един момент реших, че Бог, че просто съм обречен да бъда... Приел си за тия предопределение. Без някой, аз самият, дяволът ми е нашепвал. Ето, ти си като подобно на... Как беше? Саул. Не, Лотовата жена си казвах, ето Бог те е определил да бъдеш като предупредител, както Лотовата жена, превърната в солен стълб, е била един вид като препинателен знак, нали, за предупреждение на идущи поколения, така и ти си определен за това да погинеш, но такива мисли ми идваха и се поддавах и благодаря на Ира и дори към Бога, така се... Защо допусна Господи три пъти да се кръстава? Но след всичко това Бог в течение на години ми показваше и доказваше, че не ме е отхвърлил и му благодаря за това. Докато ми дойде... Редно ли е да говорим за тия работи? Ето редно е. Не, тия работи не са важни. Абсолютно всичко е важно. Ама всичко. И водно, и духовно кръщение, и езици, и дарби, и служение, и всичко това е важно. Ако не беше важно, нема да го пише в Библията.
Нема да пише единен Бог, една вярата, едно кръщение. Нема какво да... Такива като... ама ние тия кръщенета не ги приемем. Какви кръщенети? Специални ли какви кръщенети? Нали? Нали казвал съм и за това момиче, французойка, с една кана вода е изсипала на едно еврейче, това е било тежко болен, лекарите са казали, отива си, кръщавам те в името на Отца, Сина и Светия Дух и те оздравявам. Жена го е кръстила, слугината. Така, добре, да не губи много време, защото после казват, много закъсняваш, брат Петър, ти ни държиш до сред нощ. Поздрави от сестра Имела, благодаря на Бога и на всички, които се молят за нея. Да продължаваме да се молим и да й дава Господ сили, духовни и физически, сестра Теменушка. Брати и сестри, да се помолим за сестра Надежда от Костинброд. Отново е с коронавирус. Милост Господи! За здраве, благоденствие, изцеление и Божие благословение, успех в живота и ревност за Господа на Йордан, Вангелушка, Христо, Венета, Венцислав, Георги, Даниел и всички сродници, близки и познати и за благословение на Господа, благодаря и за благословение на България и народа ни. Амин. В името на Господ Исус Христос. Амин. Брате и сестри, ако обичате да се молим за сестра Верка, която на 17 ноември в четвъртък си направи операция на окото. Всичко да мине успешно и бързо поздравяване сестра в Господа. Няма я за това. Няма я, да. Тя е друга заседна. Подкрепете ме в молитва Бог да нормализира кръвната ми захар. Не знаем кой е, но ще се молим. Аз знам брат Сашо от Горна Оряховица, сестра Мария и моята захар също е малко леко е повишена. И всички други, които имат проблеми с кръвната захар, и да, и Димчо малко има, брат Христо да прочете нуждите, които той ги знае. Писали са ми тук от чужбина, от България, свещеник Димитър, от който служи в Съединените щати, има големи проблеми в службата и в живота му, създадени чрез антихристи, лъжехристи. Той каза, не издревнявай, основно кажи, моля да се помоля, моля за защита на неговия дом и службата му, до неговото пенсиониране, и Господа дай изходен път от всички негови проблеми и в службата, и в домът му. Една сестра Виолета, неудобно е да се каже от кой край на България, представя сина си да Господ да помогне да се върне църквата и за здравето му. Ради от Гърция, пак за неговата майка, която атакува от лоши мисли, нервна, болки и не може да спи. Господ да помогне. И брат Александър ви го каза, освен за кръвната захар за него, моли за защита на изцелението на съпругата му и защита на неговия дом. Молим също тук за три възрастни, едната между нас, сестра Лиляна Петрова, тя не е удобно, предлагат и операция на очи, Господ да опази да не я увредят, а също така продължава с слуха. Чуваш ли? Тя не чува. Със слуха Господ да покаже милост към нея. Ама цели... от слуха операция ли само на очите? За слуха за какво ти предлагат? За очите. А за слуха? Защото на Маргарита дъщера я оперираха и тя се оправи. Тя се оправи. Първо, сега, търси Господа. Вижте, а не мога да кажа нищо, но преди 10 години, преди 20 години, когато ми правих, исках документ да си заверя шофьорската книжка, и лекарът, ами ти имаш, вика, перде, вика на отрока, викам, какво перде? Ами, вика, трябва да те пратим на операция.
Викам, как ще ми правите операция, аз се чета без учила. От тогава минаха 30 години. След това пак като си гледах там на очите, тук имам, нали, виждате, на това вика е тумор. Това трябва да го оперираме. И ти, вика, имаш пердета на очите, вика. А това беше преди 10 години. Не знам какво ще да направят, ако почнаха да ми правят операция на пердета. Аз не казвам, че нема пердета. Има. Ма аз си чета без очила. Какви пердета? Нали? Аз мисля, че като чета, ето сега пише тук, подкрепете ме в молитва Бог да нормализира кръвната захар. Ето. От това разтоване го виждам. Подкрепете ме в молитва и пердета. И къде са ми пердета? Каква е задачата? Задачата е да ти направят операция. Аз не съм против, ако имам пердета да ги оправим. Като нямам пердета, защо да ги оперирам? До това идете и на втори лекар. Идете и на трети лекар. Това ви съветвам. И сега като се обада на моите лекарки и казвам тия неща, лично, тебе Господ те лекува. А в другата каза спекулация. Сега на кого? Ето при нея. Една поликлиника отиде и втора. Първата ти каза, че няма нищо. А кой не каза, че трябва да оперират? И тя сега решава да се оперира. А втората ти каза, че трябва. Иди на трета поликлиника. Точно. Трета иди. Точно. 1500 лева леща за ръка. Аз не мога да кажа, защото не съм лекар, не мога да кажа. Но ви казвам за мене си. Бех на 20 години, може би. Заболеме дясната страна тук отпред и заводския лекар ме прати на хирург в първа работническа болница. Отивам при хирурга и той вика, за какво си дошъл? За операция. Каква операция? На апандисит. Той вика, застани там до вратата. Застанах до вратата. Дигни си десния крак. Дигнах си десния крак. И той вика, я си взима и багажа и чезва от тук. Това операция. Ама викам, тоя лекар, заводския лекар, каза, че нямаш вика никакъв апандисит. Това не е верно. Вие знаете ли, тогава бех на 20. Това е било преди 70 години. И ето ме, апандисита си стои. И тогава той ми каза, момче, всяко резане на организма, където и да е, е за сметка на здравето на човека. Аз съм хирург и знам какво ти говоря. Не се съгласавай, когато ти предложат операция. Иди при втори, при трети лекар, при тези тогава. Не дай да бързаш да те оперират. Аз съм викам, чувал, че в Германия, щом се роди бебето и му режат апандисита. Какво глупости? А то се говореше между нас. В Германия, вика, децата им режат апандиситите и веднага щом се родат. Вика, това е лъжа, това са лъжи. Това са лъжи. Така че, в крайен случай, да, като видиш, че нема накъде, колко пъти ние говориме, но вие не му вервате на брат Панчо, че организъма сам се справя. Когато получиш температура, знаете ли защо Бог е направил това организъм да дигне температура 40 градуса, за да убие микробите, които са влезнали в нас. Това е задачата на температура. Ние веднага готваме идея да свалим температурата и микробите да си ги запазим. Нали? Разбирате ли какво става? Излекуването да стане по-нататък. Да. А по-натам да не говорим. Същата работа е за химиотерапия. Сега, аз разбирам дали някой нарочно ми го прави това. Тая книга за Лъчезар Аврамов, там негови изказвани, така бъркотия става в книгата, за да не може народа да разбира. Ели дявола ги прави тия номера. За да не може да разбереме. Човека е специалист, той е професор. Казва, всяко вливане, вливат ви отрова в организма. Разберете ме, хора.
вриват. Да, съгласни сме, може, некои такива. Той обяснява, нали, какви. Но ние виждаме, виждаме през очите си. Нали, отидахме с Димчо, жената, сина и казва, 92 ли каза? 92% от клетките, мозъчните клетки на костния мозък са мъртви на вашата майка. 92%. Нема никакъв изход. Освен химиотерапия. И той казал, никаква химиотерапия. Лъчетерапия. Никаква лъчетерапия. Какво ще направят с 92% лъчетерапия? Еми ще убият и 2%, дето се остана. Ще убият и 2%, дето се остана. Какво да правим? Отричане по мирния договор. Аз съм сигурен, че тази жена е изцелена, защото те не се обадиха, защото сина и замина за Германия. Само като се изправихме на краката и дойде помазание върху този дом. И целият дом, 5 души. Искаме и ние да приемем мирния договор. Искаме и ние да приемем мирния договор. Веднага сила дойде върху тази жена. Тя стана, отиде, взема си кърпата да се забрави. Не можеше да става. Не знам, но вече я чака да умира. И докато ние си говорихме там, тя заспа. Отпусна се и заспа. И аз вярвам, че тази жена ще я чуем. Иванка се казва. Надявам се, че дойде да я видите. Да я видите. 92% няма кръв. Такъв не произвежда кръв. Край, вика, не мога да ти помогна. Медицината не може. Е, като не може, защо трябва да я лекувате с химиотерапия и с лъчетерапия. Но сина е категоричен. Никаква химиотерапия, никаква лъчетерапия. И майка му е жива. Добре, казвай, братко. За сестра Лина казахме, още две сестри има. Една сестра Павлина на 65 и една сестра от София на 77 години. За здраве, сили, защита и спасение до умете. За брат Веско, за него баща и майка, ту баща, ту майка, Илия. Молим за здраве, сили и спасение на целия дом. И за него самия. За брат Петър Чакъв, за милост, за сестра Круша, за Петка Добрич, за здраве, сили, защита и спасение домовете, за брат Здравко и сестра Фиданко от Кюстендил, за пълно изцеление и защита. За брат Александър го казахме, за неговата кръвна захар Господ да покаже милост, да я оправи и за защита и опазване изцелението на съпругата му. За свещеник Димитър казахме, сестра Иванка от Гърция, казахме, че повтора сестра Иванка е лоши мисли, нерви, болки и не може да спи. Господ да покаже милост към нея и брат Ради, защото са сами. За един млад мъж, брат Алеша от Португалия, Господ да го пази да не се грешава за пълно служение и защита. За брат Данчо от затвора да внимава там и да се помолим затвора Кремиковци да пуснат Божието Слово. Последното свиждане не бяха пуснали Новия Завет. Аз пратихме по този свещеник Петър един нов завет и не са го пуснали. Господа сломре този дух на Антихрист да влезе Словото Божие затвора. Амин. Сестра Галя Шевченко и зеления съпруг и за техните деца. За брат Петко от Англия и целият му дом. За брат Мирослав, брат Модор, за Курказла. И за него също. За сестра Елена от Пловдив. Господа помогне за опазване и селението. И тук молим Господа Исуса Христа за милост, така че хем да няма голям ступим раз, хем да има жито и плодове и зеленчуци за сиромасите. По човешки това е невъзможно, но Господ може да го направи, за да не страдат и сиромаси, и не сиромаси. Амин. Можем да има Господ да направи подходящи природно-климатични условия. Той може да го направи. Ние говорим само за милост. Моля да прекъсвай. Моля ме за подели покаяние на нашия ослепен духовно народ от 70, повече от 75 годишно антихристско и атеистично робство. Молим за освобождение България от духа на антихриста, ако този дух антихриста действа, не дава да влезе Словото Божие в затворите. И молим за защита на беззащитните от тия злинични сиви човеци, грабители, антихристи и лъжехристи. На основание 1-то и 2-та глава 1-5, молим страх Господен да не падне по управниците, да има страх Господен, милост към сиромасите, тогава ще има
Божията правда, за да може да се разпространява и Словото Божие и да не спре да страда народа ни от нечестиви човеци. За сестра Хилда, нейният брат Йосиф, облякал пътника тук ли, сестра Мария, благодарение на тяхна помпа, предизвикът на Божия Бог, тяхна помощ, пътника е облечен, обаче тя всяка чака чудо изведнъж, обаче то чудото Господ го прави, не ние, Господа и не, махне съмненията в нея. Чрез сестра Краколев са получили. Сестра Здравко. Едно обяснение в тази. Да. Като се молим за тях, трябва да се молим Господ да усили вярата на Хилда, а да повярва Йосиф, защото по мое мнение Йосиф не вярва, както да си писах. Като обличаш го, обаче трябва да има вяра. С вяра ние не го правим това нещо и прати стиховете. Да го облече с вяра, благодаря ти Господи, че показваш милост към мен. Я слуша се, ще го чуя това нещо. Те хората не са наясно и търсят спасение. Тук. Чудо ще има. Вълшебства. Иска се, Господ го прави чудото. Не, ние се само се молиме. Аз си писах стиховете в Деяния апостолски, дето кърпи и там пише, престилки слагали по тялото на апостол Павел са слагали върху болните и те се са изцелявали. Ама ние сме свидетели на изцелени хора от такива дрехи. Ето в Якоруда, тук се молихме на една дреха. Аз положих ръце, Количев я помаза, Димитър Количев. Занесъка е на Димитър в Якоруда с тумор, колкото чиния, обхванат като в найлонова турба, тумор образували. Слага потника на себе си, след два дена тумора намалява на малка чиника и след толкова няколко дена изчезна. И ние ходихме, го видехме, ходи по гората и сече дърва. Той е човек на дрека, сме сигурни. На дрека. Господ ти черява, не е дрехата, не съм аз, не е Количев, не е никой. Бог ти черява. Но ние се молим. И човека като има вяра, получава и черея. Неколко души, ето сестра Невена от Долно Камарци, Невена Кацарова. Тя има някакъв родина тук, много известен оперен певец. Та си е сменил името Кацаров, защото Кацаров на италиански било някаква псовня. Служила си кърпата, на която сме се молили, и Паркинсона и черна. Да не би аз да съм изсил. Това е демон Паркинсон. Обаче тая кърпа е помазана с вяра, тя я приема с вяра, а когато я попитах, сестра Невена, съгрешавала си пръзи, тя се разплака. Как да не съм съгрешавал, кой не е съгрешавал, милост Господи? Разплака се и Бог виде сълзите. А ако идваме с претенции, кой? Аз съм новороден, аз имам това, аз имам пълнота. А като имаш пълнота, нищо не получаваш. Общаваш си с пълнотата. Каза и последно, за сестра Здравко от Божужа да споменеме, нали, Господ да помогне в страните и там имаше проблеми, бито и такива, Господ да й помогне за всичко. И тук още една бележка сега донесоха, брат Петре. На брат Петко, сестра му е много зле, тя е с много тежко състояние на черния дроб, в болница е, може би ще и присаждат черен дроб. За сестра Лора имаше проблеми от дясната страна, имаше болки, какво става? Това нещо като възел си напипах. Има боли много, имам разстройство цялата седмица. Не мога да ходя на лекции, точно като тръгна ми сходя. Трябва да ти си на лекар, защото ти си жена, може да имаш яйчен възпален, може да имаш нещо възпален. Аз като бях в Александрата ми казаха да се правя изследване, но аз го отказах, защото е много гадно. А, защо? Ами много е болезнен. Болезнен? Ма бе, те на видеозона ли ще те сложат? На видео ще те не е болезнен. И аз бе като тебе. Страхме от това, как се казва това, с една, като трубка така, мина тук по целия ми корем, на долу фабрика. Не, на корема, друго. Друго ми правих. А, аз ти правих тук. Е, нема ли откриха ли нещо? Там нямам нищо, но и те и друго ми предложиха, но него го отказвам. Възможно е, може да е гениталите, може да е фабрик,
От коя от десната страна? До седа глана много почва да ме боли. Може да е апандисит, както пак е от десна. Аз миналия петък точно това ме беше страх, че е апандисит. Не. Еми ще се молим да се махне тая болка. И за майка ми, за краката. А и за майката, и за краката. Имам някаква умора, не мога да ходя на лекции. Ами умората ще се молим, защото и тая умора може да е дух. Иначе като не ям дълго и почва да ме боли така тук целия дом. Ай, тук имаш нещо, уринарните пътища. Направи ми това, вземи си от аптеката кора от леска и го пей. Това е безобидно. Една лъжичка такава коричка, потопява там, вари се 5 минути и на Веско, баща му, Илия, искаха да му правят операция на бъбрици. Почна да пие тая вода и после лекарите казали очистеница уринарните пътища и отложиха операцията. Направи го. Що ме от двете страни, тук минават, това идват каналите от бъбрици. Значи кора от леска, какво да я правя? Кора от липа. Вземи си от аптеката кора от липа. И една лъжица в една чаша вода, 5 минути да поври. Ага. И 5 минути прецеждаш се и я пиеш, пише там през деня, да не те кара през деня. Искам да кажа, че те ми откриха възли в ячниците. И аз не искам да прославя Бога, че то всъщност имах цяла верига едно време и не можех да се изправям, когато е сгърбена в цикъл като съм. И Бог ме освободи и го разкъсам, но останал сигурно един като за свидетелство, че е имал. Еми, че аз ще го се молим и ти помолим за тебе, да. И продължим да се молим. Сега да прочета и това малко. За покаяние, вяра и спасение на Райна, Миляна, Любомир, Светелина, Марин, Евавграх, Петко, Владимир, Иван, Красимира. Това е. Представаме ги за покаяние, за изцерение. А кажи, брат. Бащата на брат Веско. На брат Веско беше настинал в болница беше. Може и още да е нещо на трахеята, възпаление, гъбички. Възпаление на сърцето и на бъбрите. На трахеята. Пения дроб. Добре. Добре. За мен е за гърлото. И гърлото и... А и мен малко ме драща. Ей, внимавайте. Става студено, обличате се с по-дебели чорапи. Кажи се. Тук ми се появиха някакви полипи в носа. От очите? Не, в носа. В носа полипи, които от тях тече непрекъсто някаква течност. И гной, и то вече гнойта взимат антибиотик, се махва, но продължава да тече и... Казват, че трябва да се оперира и това... А, така ли казват тъкът? Операция. Да се молим и да се махне. Амин. Аз също имам такива проблеми в носа, но не е полипи. Но се лекувам с по една такава бомбона лукче, като измоча едно бомбона лукче и това се махне. Запуша ми се носа, изявено, вечерно време ми се запуши носа. Като послуша не цял лорч, послуша го 5 минути и го оставя и ми се отпушва носа и спа цяла нощ. С лукчи се лекувам. Сега моля се на Бога, ма и лукчето помага. За мен е за краката ми да се молим. За краката на сестра Мария. За гърлото на брат Димчо. Добре. Забавихме се пак. Айде да си прави. За брат Сергей да се молиме. Имаме един брат е дошъл. Господи, слава да бъде името ти. Тези нужди, които аз прочетах и сестрите и братята представиха пред теб, ти си вездешът Бог и ги знаеш. И затова те молиме, нека те да възлезат
пред престола на благодата и оттам да излезе заповед за изцерението. Амин. За благословението. Амин. За покаянието. Амин. За спасението. Амин. На братите и сестрите, които са в тежко състояние. Ние те молим за тези души, които са болни. Молим те за Лора и Цария, Господи, и яйчници, и бъбрицини са, ти знаеш. Моля те, ако има възли, там некакви да се стопат и да изчезнат. Молим те за тази жена, която има полепи, тази сестра, да се стопят полепите и да изчезнат. Молим те за брат Димчо и цари гърлото му. И цари и други брати и сестри, ако имат с болни гърла. Молим те за брат Илия, бащата на брат Веско, той е в болница, има проблеми с сърцето и белите дрове и цари го укрепи здравето и силите му. Молим те за Йоанита, която е в Англия и е в болница, има големи проблеми с черния дроб и цари черния дроб. Регенерирай черния дроб, Господи, си прослави името ти. Молим те за ония, които ги цари от рак. Господи, молим ти за защита, амин, да ги опазиш от лекари, от лъжи лекари, които се стараят да ги натровят с химиотерапия и лъчетерапия. Моля ти, дай им твърда вяра да стоят. Молим ти за сестра Лили, за очите, искат да я оперират. Един лекар казва да я оперират, други няма нужда. Да отиде при трети лекари да се консултира, но тя самата да реши. Молим те за целият списък на сестра Ангелушка, която предложи за нуждите си, благослови ги, помилвай ги, милост за краката на сестра Мария, милост за сестрата Минушка, милост за всеки един от нас, милост за Мирослав в Германия. Господи, помилвай го Мирослав, изцери го, възстанови го, Господи, предай му вяра и освободи го напълно от всичко това, което го притеснява. Молим те за целия този списък, който брат Христо предложи. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. И сега те молим, души святи, ела, дойди на това наше събрание. Молим те за Калинка и цари кръвта й, и цари костния мозък. Молим те, регенерирай и възстанови костния мозък на Иванка. Господи, да се прослави името ти в живота й, но я опази от лекарите. Молим те, Боже, помилвай ни. Дойди, души свати, дойди на нашето събрание и помилвай ни, и благослови ни, и цари ни. Ела с твоя огън, както някога си дошъл при брат Цветан от младост Бели, три ли беше, не помна. И си опърлил демоните и те са изчезнали. Сега дойди на нашето събрание и опърли демоните, които притесняват. Кристина, Любомила и други наши брати и сестри, молим те, разпръсни месовете да изчезнат в името на Исус. Молим те сега, Господи, на силите, прати Святия си Дух, ето ти кръщаваш със Святия Дух и сега те молим и прати Святия Дух между нас на това събрание. Дойди, души святи, с твоето огнено присъствие. Започни от този, който е вън на вратата, до мен. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, върху всички един от нас, всички, всеки един от нас. И изцерявай. И премахвай главоболия. И изцерявай очи. Топявай пердета и унищожавай пердета от очите. Отпушвай уши. И изцерявай хранопроводи. И изцерявай трахеи. И изцерявай бели дробове. И изцерявай черни дробове. И изцерявай жлъчки. И цирявай панкреаси, стомаси, черва, цялата храносмилателна система. И цирявай бъбреци и уринарни пътища. И цирявай простати. И цирявай генетали. И цирявай кости. И цирявай стави, сухожилия, мускули. И цирявай крака. И цирявай ръце. Моля ти, цири
лявата ръка и левата плешка на норчето и царя и помилва я. И царява и Господи, насилваните от лукавия, психично заболени. Молиме те, Господи, и за това момче, което е изчезнал, Александър, намери го, Господи, да го намерят и да спрат да го търсят. Живо или умрело, намери го, Господи. Молиме те, слава. Намериха го Александър в Радомир. А, намерили. Господи, сега те молиме за мир в България. За мир в Европа. За мир в Украина. За мир в Русия. Милост, вразуми ги тия войнолюбци, Господи. Молиме те, упази страната и небето на България, изпради небесна стража. Молим за един легион ангели над страната ни, да пазят от бесовете. Господи, ето, разкриват се нечестиви учители, които заразяват децата с порнография, разкрили са и цели групи на такива човеци. Ние те молиме да дадеш мъдрост, знание, сила, смелост на полицаите да разкриват тия бандити, които увреждат децата на България. Моля те, Господи, благослови страната ни и народа ни и опази България от катастрофални земетресения, наводнения, пожари, земетресения. Слава да бъде на името ти. Благослови пастирите, Господи, и особено ония, които отричат и отфърлят кръщението Святия Дух. Отфърлят дарбите, отфърлят и царителните дарби. Моля те, говорим директно. Господи, молиме те да опазиш България от радиация. Господи, не знам, може би ми откриваш момента, че има повишен фонд. Не знаеме, ние те молиме, не сме много далече от Украина, но те молиме да опазиш България от радиация, да опазиш децата, дечицата на България от порнографията. Молиме те от тия бандити, от тия сатанисти, които са били разкрити, да бъдат изобличени и цялата им организация да бъде разкрита, изобличена. Пази децата на България, пази младежите на България. Господи, опази ги. Сине Давидов, смили се над всички твои деца. Молиме те, Господи, за благословение и в затворите, отвори вратите на затворите за Божието Слово. Амин и амин. Господи, моля те и за тази книга, ако е волята ти, не знам. Да не би да не искаш тя да бъде издавана. Такива бъркотии стават ние те, и аз те моля, Господи. Вярвам, че тя трябва да бъде издадена, за да си знае истината за тия неща. Но ако не е волята ти, открий ни, Господи, за тая книга, дали втора част да бъде издавана. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твой син ти е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярно верим Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлината,
истинен, от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен съща, и чрез Словото всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение, светло Мезата и Словоподил Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и прерасна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и се ги отясно на уста, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царство на уничение на края, и в Духа Святаго, Господа, живо-крящия, който отуча и Божа, комуто се поклоним и възславим на равно с Отца и Сина, и който говори чрез пророците, петна, свята, съвременце и апостолска църква, изповядвам едно кръщение, за обещаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота на вечния век. Амин. Господи, ето представям тези дрехи пред Теб, да бъдат осветени тук на Божия амвон. Моля Ти, Души Святи, да премини с Твоя дух пред всички дрехи, да бъдат запечатани с печата на Святия Дух. Молиме Те всички човеци, които ще приемат тези дрехи, да ги осветиш, да ги очистиш, да ги подготвиш, да им придадеш вяра и любов към Тебе и да приемат това благодеяние върху тях с вяра и с радост. И тогава да минеш през телата им от темето на главите им до пръстите на краката им. И всички болести, зли, нечисти духове в името на Отца и Сина и Святия Дух напуснете телата им. Напуснете сърцата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте и не увреждайте други души в името на Исус. Амин. Казвай. Когато спомена брат Миро, така дойде чувствително благодат, значи трябва да се моли за продължаване, за Бог да опази България, за защита на България, защото ние заслужаваме много лоши неща, но по милост да опази България, пак голяма благодат дойде. Благодат, просто чувствам така топли вързи. Бог ще опази България от война, не бой се. И също благодат ти за дрехите, когато беше ги предал. За Йоанита. Понеже знам, че трансплантацията по принцип не е добро нещо. В края на краищата органа бил отхвърлен. Затова най-добре е изповед, пост и молитва по мирния договор. Пък както иска. Ева, това ми се. Тук ще стоя, какво пречи. Добре, добре. Не иска да те чува, какво пречи. За Мирослав. Една линейка. Пише амбюланс отгоре на английски. Амбюланс е линейка и до нея стои мъж, може би е шофьора на линейката. Не знам. За разпръсване на злите духове и демоните. Значи едни войници са застанали в редица, коленичили са на едно коляно и се целят с пушките, готови да стрелят. Изцерение на различни болести. Виждам голям басейн като олимпийски размери и в него плуват множество хора. И за дрехите виждам един свещеник, който беше по-висок от тебе, с черна коса, черна брада, с бяла свещеническа одежда, с един амвона. Вероятно се моли за дрехите.
Това е. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Amen.